В този урок ще разгледаме какво правят различните бленди. Те се намират тук, когато искаме да променим блендата на слоя, или ако искаме да променим блендата на четката, се намират тук. Всички тези инструменти тук, между тези два сепаратора, имат бленда. Нека да се върнем към блендата на слоя, понеже те са в повечето случаи еднакви. Просто по различен начин се слагат. Сега, тези тук в началото, първите пет, са за затъмняване. Следващите са за осветяване, тези са за контраст, тези са за обръщане, а тези за cancellation, т.е. аз бих го превел, премахване. Тези последните са компонентни. Сега ще ви обясня какво правят всички тези. Пример. Първо ще хвана и ще сложа един градиент отгоре, върху нов слой. И сега ще промена на Darken. Първите, както казах, са за затъмняване. Те работят с различни формули. Като става въпрос за математически формули. Например, тук при Multiply имаме умножение на долния пиксел по горния. Как работи това по-точно? Сега ще пусна един калкулатор. Тъмното от тази снимка долу, например черното тук, е със стойност 0, а пък светлото, т.е. абсолютното бяло, е със стойност 1. Всички стойности по средата са от черно до бяло. Например, този пиксел тук, сив, ще бъде 0.5. Нека да го напишем тук. Когато го умножа по пиксела тук, който и той е някъде толкова, към 0.5, първо ще го дам тук, да. Получавам 0.25, т.е. в случая трябва да стане по-тъмно. Сега ще го сложа. Както виждате, наистина стана по-тъмно. А там, където е прекалено тъмно, вече става още по-тъмно. Като горе почти не се променя, защото умножаваме, например, 0.5 по 0.98 и промяната е почти никаква. Нека да разгледаме тези бленди за осветяване, например. Ще копирам тук, ще взема същия слой. Него ще го копирам отгоре. Сега ще дам Lighten. Както виждате, отгоре, където нашия слой е бял, направо изчистихме всичко, а долу, където е черен, не сме вкарали никакво черно. Screen добавя бялото по друг начин. Color Dodge също. Всичките са различни формули. Нека да погледнем сега контраста. Как работи той. Когато имаме бяло, контрастът се засилва, а там, където имаме черно, контрастът много-много не се променя. Ще копирам слоя отдолу, за да се вижда оригинала. Пример, Soft Light е доста често използван. Както виждате, отгоре контраст се е загубил. Тук пък формулата работи по различен начин. При някои от блендите има огромно значение дали променяме opacity или fill. Сега ще ви покажа какво ще стане, когато променим opacity на Hard Mix. Забележете на 50%, колко странно изглежда, когато сме променили opacity. Сега ще върна opacity-то и ще промена Fill, като него го сложа на 50%. Съвсем различен ефект има. Като Hard Mix е доста добър за променяне на контраст.
забележете. Сега, за да ви разясня точно за каква комплексност става въпрос при някои от блендите, ще копирам тази снимка. Първо ще изтрия всичко останало. Ще копирам слоя два пъти. Отново ще създам градиент в нов слой отгоре. И ще му дам скрин. Не е нужда да създам Clipping Mask, ще го направя, за да се вижда тук за какво става въпрос. Сега ще копирам този градиент. Ще го направя на нормален. Ще промахна Clipping Mask-ата. Как се получава този скрин ефект? Формулата е такава. Когато дам инверт на първия слой с Ctrl-I и на другия слой и след това ги събера един върху друг, им дам Multiply, ще получа това. Ще ги мърджна тези два слоя, за да мога да ги инвертна едновременно с Ctrl-I. Това е което получих. По този начин, с тази формула, се получава скрин ефект. Инвертваме двете части, умножаваме ги една с друга и накрая пак ги инвертваме. Всичко това може да си го спестим, като просто изберем скрин блендата. Това е нейната формула. Разгледахме първите три вида бленди. За затъмняване, за осветяване и за контраст. Не ви трябва да им знаете всичките формули, понеже това направо си е невъзможно. По-скоро трябва да знаете кои се използват най-често и вършат най-много работа. Една от тях е Multiply, за създаване на сенки, например. Другата е Screen, за осветяване. Soft Light, за повече контраст. Както и Hard Mix. Може би и Vivid Light също е интересна и Overlay. Сега ще разгледаме компонентните бленди, т.е. тези четири тук. Ще изтрия това, което съм направил. И ще взема тази снимка тук. Ще направя един правоъгълник с, например, този цвят. И ще сложа снимката отгоре. Какво значи компонентни? Това значи, че взимаме, например, само нюанса от снимката, която е отгоре, и я слагаме върху тази отдолу. Погледнете, тук имаме зелено. Превърна червеното в зелено. Когато вземем само цвета, стане по друг начин. А когато вземем само saturation, това значи, че вземем само наситеността от този цвят отгоре и го слагаме отдолу. Погледнете. Тук, където е черно, реално нямаме наситеност. Си е черно-бяло. И тук се е превърнал в черно-бяло. А пък с luminosity вземаме осветените и тъмните части от снимката. И нищо друго. Сега ще ви покажа всъщност как може да си направим тази снимка, като съберем всичките бленди. Ще ги копирам, като първо ги кръста. Сега тези слоеве тук ги кръстих с блендата, която им сложих. Luminosity, Color, Saturation, Hue. Вижте какво се получава, когато комбинираме Luminosity и Color. Получихме оригинала, като също нещо можехме да го получиме и когато комбинираме Luminosity и Saturation и Hue. Получи същото, отдолу не се получава. По този начин реално комбинирахме компонентите светлина с наситеност и нюанс. Като наситеност и нюанс е почти също като цвят, двете като са събрани. Сега ще ги разместа, за да видите, когато не са една върху друга. Надявам се с този урок да сте разбрали как работят блендите по-добре. Трябва просто да се поупражнявате малко и да
се поразходите, за да видите какво правят. Това най-лесно става, когато слоят отгоре натиснете тук, например, Darken, и сега със стрелка надолу и нагоре минавате през тях. И виждате какво правят. И тук се получи много интересен ефект. Това беше урок за Blending.